Изключително щастлива съм, че през 2014 година теглим томболата за 2013. И в тази връзка бих искала да представя нашето ново попълнение в Бенико. Те ще асистират и ще теглят наградите. Ето в тази вълшебна кутия нашите клиенти пускаха томбола, която сега ще отворя. От тази година тези дермаролеви плюс професионалните имат вече и медицински сертификат, освен и сертификат. Много клиенти са пуснали, което е работа за нас. Още има. Я да видя нещо да не е останало. Ето, браво. Така. Айде. Заповядай. Теглиш за дермаролер. Така, цвети, Нежана, Снежка, Висева. Имаме и утешителна награда за дълбока хидратация. Заповядай. Бъркай, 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 бъркай. Да видим кой ще бъде. Тони. Тони? Само Тони? Само Тони. Тони. Виждам, че Тони прави АРФ. Това е радиочастотен лифтинг. Ще я издирим, има телефон, няма да го казваме. Честито! Очакваме ви за следващи томболи!